Вие знаете техните истории. Спящата касавица, пепеляшка, Снежанка. Ехо! Трите идваме за сватбени торти. Явно са трима големи късметли. Някоя има ли снимка? Вие нали осъзнавате, че това е един и същи мъж, а? Я не се занаха. Но вие не знаете неговата история. Синко, не се ли измори да бъдеш мразен от всеки мъж в нашето кралство? Ти открадна моята любима! Да, но ми харесва жените да ме обожават. Неговият дар. Нито една жена, която погледне в очите на принца, не ще може да устои на неговия чар. И неговото проклятие. И на 21-ят му рожден ден това пророчество ще стане вечно. И любовта към него ще се умре. И неговата вина. Има само 3 дни. Чаровни принце, време е да избереш единствената си истинска любов и да освободиш останалите от своята магия. Лесна работа. Целуни ме сега и бъди с мен. Получава ли ти се друг път? Само всяка друга жена в кралството. До скоро. О, леле, толкова е различна. От продуцента на Шрек. Да реша, коя от тези три принцеси е моята единствена и истинска любов. Съдбата на кралството ми зависи от това. Тогава си късметлия, защото мога да те заведа при тях. Тръгваме веднага. О, хей. Пригответе се. Чувствам се толкова жив. За истинската история. В името на всичко, което обичаш, помогни ми. На чаровния принц. Какъв точно ти е плана? Истинската любов трябва да бъде заслужена от преминаването през три невъзможни изпитания. Първо, да минеш непроходим пробот. Дръжте! Второ, оцеляване от сигурна смърт. До тук бяхме. Ей, здравейте, прекрасни диви малки цветя. Хванахте! И трето, победа над непобедим свят. Да те видим! Е, това си го представях малко по-различно. Чаровният принц ще ви очарова скоро.